На водохващането на река Златна Панега. Часът е 3 часа. Датата е 6 февруари. Това представлява в момента самия рибен проход. Вижда се, че тече вода. Пообрасва е в известна степен. Но все пак има вода, която протича. Дерето е доста пообрасло, както се вижда. Направено е известно усичане на растителността, която е около самия рибен проход. Ето го и тук как изглежда. А това е водата, която в момента изтича. Това е самата стена. Вода в момента има доволно. Въпросът е какво ще бъде положението в по-сухия период.